Здравейте, изглеждате доста развеселен. Каква е следващата стъпка в живота сега? Какво да ви кажа? Днеска празненство, купони, пички, ученички, приятелки. Не знам, мисля да си почина 4-5 години. Ще живея при баща ми. Казиното, смисъл. Всеки път ми връзва, няма как да остана без пари като ходя на казино. Стига го радова то бон. Вашите родители какво мислят за това, с какво искате да се занимавате в бъдеще? Нищо не мислят, ние с баща ми заедно ходим, имаме си бонуси, сега ходим за томболата. Мисля, баща ми се гордее с мен, особено като фанах 5 звезди. Мало лъв, че съм, какъв проблема не знам. Какъв ви беше успеха в училище? Какво да ви кажа? Слаби ученици в живота са отличници. Няма значение оценките, това са просто цифри. Тук, както виждате, сега съм тук, завършил съм, като всички. Ще се накъркам, ще повръщам, ще чухам. Какво научихте в училище? Сварка да играя, покер. Добре, благодаря ви много за това интервю. Супер пропаднало поколение. Пият тук някакви балони, дрогират се, фулят с наркомани. Аз направо не мога повярвам. Оле, това е сина ми. Браво, моето момче, завърши 12-ти клас. Браво! Баща ми! Браво, моето момче, моята гордост. Здравейте, господине, вие какво търсите тук? Аз съм тук на сина ми на изпращане съм тук. Гордеете ли се с него? Какво да ви кажа, пиял съм от обед, пълно трепка в живота, майка му да го беше изфърлила умивката по-добре. Тук дявол заедно с хората, какво да ви кажа друго, той просто е добър човек като баща си. Как мислите, че ще приключи вечерта днес? Та вечер ще приключи, аз съм обещал, ако завърши с поне тройка 12-ти клас, съм обещал 2 платени тази вечер и да ударим мистерията. Мислите ли, че всичко ще е наред, нали? В такива времена живеем, че не може да сте спокойни къде е детето ви през нощта? Аз много добре знам къде е детето ви, ой, мистерии. Те нас така ли като овците на мистерии, като ли вието казиното. С моят син. Добре, а вие знаете ли сина ви с какво ще се занимава? Какво ще работи? Имате ли някакъв план в живота? Имам план, аз съм го измислил, ще го взимам с мен на строежа на обекта, да си бачкаме с него, с сина ми, даже тази, че ще го руча да взима наркотици, той ще го руча да взима балони и всичко ще е уникално. Добре, господин, благодаря ви. Всичко хубаво. Да. 4, 5! Чакай, синко, чакай. Днеска ти е ден, моето момче. Вземи като мъж. Дукай, татко, дукай, Вземи като мъж, айде! айде.